Поста хора, както виждате, и аз вече съм зарибен с тия спинърчета. Ако се чуете откъде съм си го купил, това е един обикновен спинър за 3 лева от Бензел. И тук имам един участник, който не иска да се покаже и по-добре да не се показва, защото не иска да му разбиете канала, но все пак. Правя този клип за забавление, просто да ви се похваля с моят спинер. Мисля, този спинер е обикновен, общо за китайско менте. И както виждате, аз не може нищо друго да правя, освен ето това. Както виждате, аз съм навън в момента. Малко към мръсна. Видео нещо за един звук. И общо взето хора, това е един. Ако искате да си купите по-евтин спинер, ето този. Не е лош. Все пак 3 лева, човек. По-добре отколкото да дадеш 20 лева за спинер с тръчета, с дупки тук. Както виждате, аз нищо друго не мога да правя. Дори не мога да правя и трикове, защото все пак съм начинаещ. Купих си го вчера. Да, и малко зле се виждам. И малко по-слабо се върти. В смисъл по-кратко се върти. И нещо, което мога, ето това на показалеца си. И ето това на средния ми пръст. Евам себе. И на бензименя, опак. И на котренцето. Иначе мога и на коляното. Чакайте. Абе, мога друг път. Може взето. Както виждате, както може да видите, спинъра може да, само да видя дали така се вижда, може да се върти и ако такова е го. Такова е го да е, търпливо е така с всичка сила. Може да се върти и на занята. Хора, общо взето това е видеото. Ако искате си вземате ето това нещо, ще сложа линк в описанието. За по-евтин fidget spinner. Там къде. Ако искате по-евтин fidget spinner, ще сложа линк в описанието. Защото все пак и този си струва, въпреки че е по-малък. И още едно завъртване и спирам типа. Чао, чао!